времето си правя клип как да се наглася багажа. Но нищо. Аз закон цяло начало да спа. Сутринта ли трябваше да го снимаш? Да. Ломки. Да. На пижамата. О, може. Сякаш. Чакай. Чакай се вали. Ние на пауза ли е клипа? Не. Аз слизам. А, не, той е на обратна камера. Сега чувам да си измия за видео. Да, защо не сте светнали? Знам баш как да светни. Как те светни долу? Ще светнеш ли? Ах, благодаря. Ние знам, че правиш влог, но нужно ли е да е сутринта? 5 часа сутринта. 5 часа тръгваме. Къде да знам? Да, чакай да си вземем очите. И лицето. Вижда, видя ли? Не? Не. Добре. Дай. Нещо друго да вземем. Слънце също така. Памук така. Всичко е тук. Дъските. Охо. Отива да си взема куфона. Не, той е много тежи. Тежи ли? Няма да може. И защо тогава не ги купихте? По стъпалата не може да го смъкне. Да, по стъпалата не. Може само да го влачиш. Ще хапнете ли куки? Да. Разбира се. Добре. Ако ще падеш се потребна. Светнахме и силните лампи. Айде, Иво. И така ние ма разгледали куки, за това яде на клип. Али махнем. Закусвах чизо туалет, не измих си зъбите. Готово. Може да ги куфарите. Така. Не излизаме навън. След малко. Буси? Така. Абе, тихо, че спът. Сега. Това е неуважимо. Майка ти, че сме тук да дойдем. Сега ще се вземем нещо за изпът. Ами, каза да чакаме малко. Чакам. Клип, да. Снимай се как правиш глупави неща. Давай. Ау! Абе, течеше на кръв от носа, ни ме бутай носа. Знаеш, че имам слаби кабеляри. Абе, стига, бе! Прави нещо, че мразеше спагети. Не е вярно. Добро утро. Днес ще ходя
отидем на море и затова сме толкова рано станали. Дай, Даже и по-рано станахме. дай, ядеш ти, Ми да. ядеш ти. Тъй, това е всичкото сигурно за мен. И Сашко. Едни солети, вода и бисквитки и вафлиная. Така. Така, сега мисля да влезем в колата или не? Не знам. Големи Сега влече сакове. на нас, какво трябва да ходим. Направо микробус за морето. Аз викам, че да... И така, хора, знаете, че ще бъде кратък клипа, защото сега ще го спра и ще... Всъщност не, няма. Няма. Ще да си сложи телефон. Така, да си... Няма да се каже, сигурно си. Да, чакай. Тръгнах. Това е навън. Околности. Това са околности. Няма къде ни е хотела въобще? Не, нямаме. Да, бе, ама... Да. Дай сега ще кажем чао на баба Роси. Да, и ще ни полее чаша вода. Хора, мисля това да е клипа, защото иначе ще стане доста дълъг и няма да имам памет. Затова, това ще е клипа, хора, видяхте всичко и ще направя пак клип, когато сме на морето и се настаняваме вече в хотела. И докато намираме хотел, Симпатична, да имам. дървета. Така. И чао-чао!